с спомените от клането. 25 от роднините й са изклани, само 2 са оцелели. За нея костите в църквата са светиня, останала от мъчениците, загинали за свободата на родината. Тя вика: Митма, те не й казват от музея, че ти кости са стоили 3 месеца непогребан, най-топлото, от април до юли. Тогава дошла Европейската комисия. И затова са такива дъжд, сняг, те са причистени като злато през огън, дето викат старите хора. Най-оспорвания от акцентите в книгата на Балева и Брунбауер е темата за числеността на жертвите в клането. Според изкуствоведката, броят на загиналите е силно превишен благодарение на репортажите на американски журналист Макга Хан, който е бил изпратен като кореспондент на вестник Дейли Нюз в Батак. Ето какво казва той. Изведнъж дръпнахме еждите с възклицание на ужас. Точно пред нас се издигаше грамада от черепи, смесени с кости от всички части на човешкото тяло. Скелети почти цели, дрехи, човешка коса и изгнило месо. Заразяваща миризма се разнасяше наоколо. Всички скелети бяха облечени само с женски ризи. Те всички бяха жени и момичета. Според Балева, тези емоционални думи се дължат на факта, че американски журналист е женен за руска аристократка. Текстовете на Макга Хан правят впечатление не само с прецизното описание на фактите, а и с силно емоционалния си и образен език, който не се опитва да прикрие проруското настроение на автора и изключително негативното му отношение към османската държава и ислямската религия, пише Балева. Балева трябва първо да чете историята, да знае историята и да почне по-малко да я разбира. Че историята трябва да се знае, но историка я разбира историята. Тази изкуствоведка, която не е историчка, тя могла да озаглави отражението на априлското въстание в живописта. Защо не го е направила? Какъв е този мит, който тя беше лепнала преди в проекта си? Точно това възмути общественото мнение в България. Клането си е клане. Тя наричим, ще видиш, значи толкова кръв, реки кръв е текло от тук, че дълго време, като завалял дъжд, кръвта излявала на повърхността и реката текла кръвала. Дълго време след клането, при дъжд. И тия мъчени с толкова много, че не са погребли. Цели 3 месеца непогребени. Тия кости, деца в църквата, са от тук принесени от Богдановата къща им паметник. Баба Елена от Богдановия род. Богдановата къща е била крепост на въстаниците в Батак. Тук са се взимали важните решения на революционния комитет. Тук са се събирали събрания, са правили апостолите, които са идвали. Идвала тук Васил Левски, Христо Ботев. Даже аз да се ожених, един от попинци с син идваха и носеше карта от Христо Ботев. По стъпките му мина и тук приспа и отиде на връх Кърлък. Когато клането е започнало, на 1 май в Богдановата къща са се скрили около 200 мъже, жени и деца. Те са повярвали на Агата, че ако предадат оръжията си, той ще ги пожали. Тук са били и всичките роднини на баба Елена. Само свекари Тоско Богданов и сестра му са оцелели. Тогава са били деца. Едно вика братче на година и половина и сестричка на 4 заклали, а той се спасил тук. Като ги събличали да колят, баба му го пригърнала, наредил се ги и един турчан срелял на баба в гърба, тя се налупла, пригърнала го и той останал жив. Друга част от хората побягнали към църквата с надеждата, че ще се спасят в Божия храм. Именно тук се е спасила сестрата на Тоско Богданов, 9-годишната Писана Богданов. Тя се спасила, взел през нощта, намерили да бягат, да идат в църквата, като Божи храм може там. Те са пълзели, дойдат в черквата. Има малко хора и като отишли от тук са напълнили. Затворили черквата. И тогава те взели да пускат турците с слама запалена с газ и кошер пчели, за да излянат да колят. И то са задушли сестрата на свекара, тя Леля Лаза имала. На баща ми сестра бил скоро женена. Тя била необикновенно красива. Като видял турчина, децата пригърнала да взима за жена. Ма тя в джубата имал джобно новче за хлопач, се казва, изважда новчето, направ турчина в сърцето с мъжество, на място паднал турчина.
и другите турци, като видели, са спуснали и я са секли на парчета. Захари Стоянов пише: Народът бил вътре притиснат като на скенджа, множество деца и недъгави умрели от задушаване. Успели да влязат само уния, които можели да се хвърлят по главите на хората. След събитията, в продължение на 3 месеца Батак е бил грозна картина. Първите, които посещават града и църквата, са американският журналист Магда Хан и американският консул в Цариград Юджин Скайлър. Видях костите им. Някои още с парчета месо по тях, натрупани в една низина от към хълмовете, където ги глождиха кучета. Нито една къща не е останала цяла в тази прекрасна долина. Тук са погинали над 5000 души, голяма част от тях жени и деца, и костите им, които са под развалините и разлагащото се месо, отравят въздуха. Разпилени човешки кости, черепи, ребра, дори и цели човешки скелети, глави на момичета, все още украсени с плитки от дълги коси, кости на деца, скелети, още покрити с дрехи. Научавайки, че комисията ще дойде в Батак, се възлага задачата на местните турци да приведат, както се нарича, обекта в приличен вид. Затова те набързо правят масови погребения в близост до оградата на църквата. Варосват църквата с цел да заличат следите от пушека от пожара, който е бил запален тук в църквата, но кръвта е избила. Репортажите на Мага Хан бързо предизвикват възмущението на международната общност. След като случилото се разчува, едни от най-големите умове на човечеството през тази епоха обръщат внимание на клането в Батак. Сред тях са Виктор Юго, Джузепе Гарибалди, Уилям Гладстон, Чарлз Дарвин, Фьодор Достоевски, Димитрий Менделеев, Иван Тургенев и Лев Толстой. Дошъл е моментът да се издигне глас. Повдига се всеобщо негодование. Има минути, когато човешката съвест взема думата и заповядва на правителствата да я слушат. Според Мартина Балева обаче, именно репортажите на проруски настроеният според нея Мага Хан с основата, върху която се развихри мъченическата интерпретация на баташкото клане у нас и пред света. А тя от своя страна става основата на краен национализъм. Жертвите били преувеличени, клането митологизирано, граничещо с фолклор. Това прозирало дори и в произведенията на Иван Вазов и Захари Стоянов за баташкото клане. Ти Батак не си чул, а аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съземе. Тази теза защитава и Евгения Иванова от Нов български университет. Тя е един от авторите в книгата на Мартина Балева и Улф Брунбауер. Участник е в дискусията, организирана от немската фондация Памет, отговорност и бъдеще в столицата преди дни. Всъщност Вазов с рисуването на децата набучени на мъждраците, т.е. на копията, с разпарянето на жените и това, не повтаря Мага Хан или Скайлър или въобще журналистическите чуждестранни интерпретации, той повтаря фолклора. Казвам се Стефан Гранчаров и съм 4-ти курс история в Софийския университет. Стана дума за клането в Батак. И това е основната тема на конференцията. Вие уважавате тук, че са избити 1750 души, дори много повече по списък. Това според вас нямало значение. Колко са жертвите от Батак, символ на мъченичеството или повод за празнуване с кебабчета 17 май? И как завърши скандалната дискусия за баташкото клане в столицата, ще разберете в продължението на темата на Нова утре след централната емисия Календар.